Дами и господа, аз съм GGPC и днес ще играем Skywars. И за сега ще спра на пауза, докато се чуе, защо ще не играя пред, както знаете, в оригиналното за компютър. Това е защото много вече не ми харесва това плюсче. Става ми много тъпо. Ще почвам да играем. Да, я съм на най-ниската. И да, хора, моля, абонирайте се за канала ми, защото е много слаб абоната ми. Имам към 4 или 3-4 там абонати. Повече. И да, ще изиграем само един Skywars. Няма да има и толкова да е. Някой път ще вкарвам други плеери. Ще играем заедно. Ако се чуете, защото в това има още един чест, що не го взимам. Това е защото като челата понякога се пуска един лак, който е много гаден и като влезе в челата не може да излезеш. Не трябва лефта. Фак, дама, GGP се пада. Не. Фак, на едно сърце съм. Fuck you, motherfucker. Има вип зад него да ме килни. What? Какво? Как спява? О май гаш. Ай, ме дух крипър. Ебати путката. Да ми използва. Не, ти ми не са паднали. От мангал тук ще го бъде. Отново. И хора се. И това беше за този епизод. Тази беше GGPC.
Живейте хората, които гледате и довиждане. Чао!